Всеки ограда изисква маркиране, независимо дали от профилирана ламарина, мрежа рабица, еврощахетник, дъски или пеноплекс. Това е мързелив и лесен начин за маркиране на оградата. Много рядко всичко е идеално. Равен терен, без натрупани препятствия. Процесът може да се усложни и от голямата дължина на бъдещата ограда, например, както е при нас. Това е първото видео за изключително лесна за изграждане и изключително икономична откъм материали, но същевременно красива ограда. С усъвършенстване на технологията за поставяне на свръхнадежни колове върху сложна, купчинеста почва. С лесен монтаж на запълването. Целта е дори домакиня да може да се справи с такава задача. И всеки начинаещ майстор да го направи с лекота. Зрителите на канала Песи на Яша Косяка ще научат първи тази важна информация. Затова всичко по реда си. Здравейте на всички! От едната страна ще се водя по крайната колона на нашата предна ограда. Към нея с помощта на скоба закрепих въже с диаметър 3 мм. От другата страна към стълба, който беше приет за ъглов, успях да завия парче профилна тръба с монтирано ролче. Ролката ми помогна да постигна добро опъване на въжето. Доколкото е възможно, на сериозните 50 метра. Въжето, за разлика от различните връзки и въжета, практически не се разтяга. А това е точно това, което ми трябва. За да постигна необходимата дължина, трябваше дори да съединя въжето с скоби за въжета. След това ми трябваха карабинер и отвес. Връвта на отвеса свързах с карабинера с обикновен възел. Карабинерът лесно се движи по въжето. Примката позволява бързо и лесно да се променя дължината на връвта на отвеса. Трябва само леко да дръпнете и двете връвчици едновременно. Без натиск отвесът веднага се фиксира на желаната височина. Парче арматура, забито от геодезистите при измерването на съседния парцел, по чудо съвпадна с границите на нашите лицеви огради. Въжето и отвесът ясно показват къде ще минава новата ограда. Затова леко поукротявам буйната растителност от съседската страна. Жена ми се канеше да подреже нашата слива. Затова набързо просто подпрях клона. Добре се раздвижих и склоните на нашите череши. Тази активна работа остана извън кадър. Стремя се нито един клон да не докосва въжето. Отвесът бързо показва, че първият стълб на старата ограда е сериозно наклонен и е отстъпил към съседската страна, а вторият стълб е още по-наклонен. Продължаваме нататък. Когато през 2006 година купихме нашия парцел, тази ограда вече беше там. Според преданието, издигнали я предишните собственици на съседния парцел. И по някаква причина, точно тук, не в тяхна полза. Накрая, оградата се върна на мястото, което й се полага. Дори погледнах в плана на нашия парцел. От тъгъл до ъгъл, права линия. Ясно е, че това са дреболии, но вече сме свикнали с тези педя земя. Без тях пространството зад волиерата ще стане осезаемо по-тясно. Изглежда, че предишните собственици на съседния парцел са заложили истинска интрига. Конецът ясно показва колко много са се отклонили от вертикалата старите стълбове през годините. Защото почвата при нас не е от най-лесните. Провокира разместване и клатене. А оградата отново започна да се накланя към съседната страна. Нашият стар дървен компостер, оказва се, е нарушил границата. Колко много може да каже едно опънато въже? Точно като струна в музиката. В този случай в тъжна музика. Зад компостера оградата също не мислеше да се връща. Оказа се, че нашата гигантска поляна сега е наполовина на съседа. Над компостера от пеноплекс също надвисна отвесът. Но за щастие преместването му е по-лесно, отколкото при дървения. Както и да го въртиш, навлиза. А тези, първите разцъфнали нарциси зад нашата външна тоалетна от пеноплекс, се оказват почти изцяло на съседите. Дори предпоследният стълб навлиза. Ако малко отклоним въжето, всичко за нас става значително по-добре.
Нарцисите отново са наши. Заподозрях нещо нередно и повиках съседите на съвет. Никой не си спомняше точно какво са измерили геодезистите на това място. Но след като се посъветвахме, решихме да вземем за основа не дебелия стълб, към който се бях прикрепил, а по-малкия, който се криеше зад него. Именно от него тръгва силно наклонената ограда, която разделя съседите от другата страна. Тъй като беше проблематично да се закрепя за нужния стълб, направих корекции в вече съществуващата конструкция. Изглеждаше, че са само някакви си 7-8 см. А нарцисите вече са повече наши, отколкото на съседите. Компостерът от пеноплекс не нарушава границата. Ако опънатото въже като струна издаваше звуци, сега музиката му щеше да е по-весела. Поне за мен със сигурност. Огромната ливада все пак е частично на съседа, а дървеният компостер с единия си ъгъл е точно на нашата територия. И почти с втория също. Ако малко го подрежем, всичко ще е наред. Но ако сме сериозни, компостерите така или иначе ще трябва да се преместят, а растенията да се пресадят. Като първи стълб ще използвам тухения стълб на нашата предна ограда. Намирам мястото за втория стълб. На това място забих парче метален прът. Имам ги в изобилие. Но рулетката за такива не се захваща. Затова ми хрумна един трик. Как всъщност се прави разчертаването? С рулетката измервам необходимото разстояние между бъдещите стълбове, а отвесът показва линията, по която трябва да се мери. Просто пренасяне на въжето върху земята по стария начин. Всичко щеше да е съвсем просто, ако имаше възможност да опъна въжето точно над самата земя. Но за това първо трябва да демонтирам 50 метра от стария оград, да преместя компостерите, да пресадя всички растения. Така веднага ще се забъркам в голяма битка. Лазерният нивелир също няма да помогне. Искам да работя спокойно, без да бързам. Затова и предпочетох този вариант за маркиране. За сега без демонтаж. Първо искам да определя местата на новите стълбове, да премеря всичко, да помисля, да изработя технологията за поставяне на свръхнадежни опори върху подвижна почва. А тогава вече може и да започне по-бързо. Разстоянието между опорите го правят точно. 251 см. В порив на снабдяване купих малко чакъл и малко пясък. Купих ги за в бъдеще. За оградата ще трябва съвсем малко. Възможно е на този етап да не се изисква висока точност. С бургията ще се пробиват отвори, които ще позволят до известна степен да се коригира положението на стълбовете. Говори се, че стремежът към висока точност е дори някаква нездрава диагноза. Но тогава излиза, че най-болните са германците и японците. А като гледаме нашите, често отново изкривени и дворни постройки, се налага изводът, че най-психически здрави сме ние, постсъветските хора. Не ме съдете строго, но ще се опитам да наруша тези наши изкривени традиции. Затова точно 251 см. Нито повече, нито по-малко. Защо? Ще разкажа по-нататък. Разчертаването на втория, третия, четвъртия и петия стълб успях да направя без проблеми. Тяхното разположение за сега е от нашата страна спрямо стария плет. С връв проверих липсата на гравитационни аномалии. Висулката работи коректно. Всичко е точно като в аптека. По-нататък разположението на няколко стълба съвпада с мястото на стария плет. Оставям отвеса точно над колчето на петия разчертан стълб. И с маркер отбелязвам мястото на карабинера на въженцето. От какво ще бъде направен бъдещият плет, още не сме решили точно. Може би ще е хибриден, но на всеки ограда са нужни здрави стълбове. На отбелязаното място завивам скобата за въжето. С помощта на трик закрепвам рулетката към скобата. Оказа се, че ако през въжето и корпуса на рулетката прекарам нейния ремък, се получава още един трик. И рулетката може да виси на въжето. Лентата на рулетката се опитва да провисне. На помощ идва трикът с изолир банда. Ако се занимавах професионално с заграждения, бих направил специално въже с маркировка за стълбовете. Тогава рулетка изобщо нямаше да е нужна. Само въже и отвес. И трикът с ластика на пръта и скобата също нямаше да е нужен. Моята най-дълга 10-метрова рулетка стигна точно. Само че след 10 метра нищо не пречи отново да забиеш колчето. Към 10 метра добавих още 4 см. 10 метра и 4 см разделени на 4 дават желаните 251 см. Лайфхакът с изолир банда отпада.
Така пропускам шестия, седмия и осемия стълб и директно отбелязвам деветия. Деветият прът се забива в земята, като се ориентира само по отвеса. Карабинерът по това време е поставен на отбелязаното място на въжето. Следващият стълб попадна на скрита купчина старо желязо, за която отдавна бях забравил. Както казваше Йосиф Сталин, животът стана по-добър, животът стана по-весел. Така е. Не се налага да предавам метала. И честно казано, за последно събирах старо желязо още в съветското училище. И то напълно безплатно. Предпочетох този мързелив начин на маркиране, за сега без демонтаж, защото първо трябва да направя поне нещо равно, от което да мога сигурно да се отласна. На първо място искам да поставя крайните стълбове. И няколко по средата, които ще разделят 50 метра на по-малки участъци. Дървеният компостер пречи на маркирането на следващия стълб. Затова и той за сега се пропуска и се поставя следващият. Пропускам стълба и зад компостера от пенопласт. За да не настъпя случайно трудно забележимите щифтове, набождам върху тях парчета от изрезки от любимия ми материал. Така, дори на здрач, те станаха добре видими. Потокът на доставки не пресъхна и вечерта пристигна металът за стълбовете. Разтоварването остана извън кадър. Желязото донесе още един съсед. Той има най-дългия, поне в Гомелска област, ремарке. А може би дори и в цяла Беларус. Което може да бъде теглено от лек автомобил. На това ремарке без проблем се побира 12 метров металопрокат, което е много удобно. В следващото видео за оградата ще усвоявам свръхмалко трудоемка и свръхикономична по материали технология за поставяне на свръхнадежни колове върху сложна, богата на глина и подвижна почва, на която много рядко някой кол може да остане изправен. С помощта на просто и ефтино самоделно приспособление, което позволява лесно и много точно да се монтира колът. Затова с тази задача ще може да се справи дори домакиня. А ние, домашните майстори, още повече. Времето няма да има власт над вертикалното разположение на тези колове. Затова дайте голям палец нагоре. Абонирайте се за канала Песни на Яша Косяка. Абонирайте се за Рутюб, групата във Веке, ТикТок и Дзен. Всички връзки са под видеото. Натиснете и камбанката и тогава ще получавате точна информация. Нека настъпи мир по целия свят. Благодаря.